Откъде се появи шансът да можем да чуем голямата група Контрол в малкото село Кочово? Той е казал, че Кочово е малко село. Като начало, нали, да почнем от тук. Кочово не е малко село, това добре си. Аз доста лета съм прекарал в Троица, което пък е също там, наблизо. Познавам добре региона. Но иначе фестивала, така да се каже, го следя отблизо, още от предишните години. Така от година на година се разраства. Миналата година бяха Пив, по-миналата година No More Men, може много други групи, да, така да се каже. И Пица, да е. Общо, зато всяка година лайнъпа е много хубав, мястото е много хубаво и някак си това си беше естествено да се случи. Едно-две издания ще дочакаме и Металика и Скорпионс, примерно, но преди това Контрол. Да се върнем на бандата. Как върви интеграцията на младите и още по-младите музиканти вътре? Млади няма. Е, самия Иван, сега все още млад. Макар и женен. Макар и плешив. И интеграцията се случи вече, така че как да върви тя си. Не съм интегрирай. След два записани албума, да, имаш право да го кажеш. Знам, че ви предстои още един голям концерт, само че в края на годината, пак с Хиподил Ревю и Нова генерация, а такъв концерт се гледа преди едни 7-8 години, може би вече, в София. Защо решихте да го повторите и тази година и къде ще се случи? Ами беше хубаво, така че, както се казва, като ти харесат пържолите в един ресторант, отиваш и втори път и си поръчваш пак пържола в този ресторант. И пак ще е в арена, как се казва, арена сега, София, да. Бившата арена. Иначе как карате лятото и къде свирите? Разпиляно го караме и от време на време се събираме да свирим. Няма как да не попитам и записвате ли с кои групи работите в момента? Ами в момента с своя соло проект. за който ще ви разкажа, предполагам, когато продукцията излезе, сега да не разкриваме тайни. Но иначе в интерес на истината от известно време нищо не сме правили, защото морета, почивки и фестивали от време на време. Така че мислим да се посъберем сега средата на август и да видим. Но така или иначе ще гласим нещо ново, като нова продукция. Гледам, че става една година, откакто сте пуснали последния клип в YouTube канала си, което значи, че е време да подгреете публиката с нещичко. В това с клиповете е много тежка задача винаги. Ми вися, значи, средния път в залата бяха към 8-9 хиляди човека и ако тръгнем и ги подгряваме един по един с масажи, бая се озориме. Така че може да направим някакво видео, само че никой нищо не знае, нямаме някакви творчески планове за видеа. Имаме творчески планове за аудиа, но за видеа още не. Е, първо е аудиото, така е винаги и в медиите, така първо е радиото, е едва след това телевизията. Ти ми дадеш току-що гениална идея да направим видео първо и към него да направим парче след това. С надпис очаквайте аудиото по-късно. Да, не, никой не е го направил до момент. Да. Така ще останете велика група в историята. За велика не знам, но за тези, които са го направили за пръв път, определено. Ще очакваме и това от Контрол, но преди всичко концерта в събота в Кочово. Колко часа ще бъдете на сцената? Това заедно с Load In, Soundcheck, свирене и Load Out ли ни питаш или само концерт? Чисто свирене, без паузи, без загрявка на публиката и задяване с нея. Еми, като режем тези неща, 15-20 минути. Все от сърце. Ще ви чакаме. Да, между другото, нека хората да обърнат внимание на фестивал. Това е две вечери. В петък също ще се случват много хубави неща. Уикенда и още няколко интересни формации. Една от които Александър Михайлов, Сашкина, е записан от самия Тоги Кьосовски. Албумът му е смесен от него и така. Еми, групата се казваше... Патардия. Патардия. Патардия е албумът. Също. Да. Не и... И проекта. С една дума и петък ще е много интересно. Къмпинга е готин, тая година е разширен, подобрен и така нататък. А неделя колко ще е? Тежко пък не е за разказване, но така е. Неделята няма да е, мислим сега.